Здравейте на 20 октомври с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович и първата ни тема считам за изключително важна. Кръстили сме съвсем символично за и против преименуването на 24 май на празник на българската писменост, просвета и култура. Наши скъпи гости са професорите Николов и Топалов, които са тук. Професор Николов, един бърз въпрос преди началото на нашия разговор. Ще постигнем ли консенсус поне по този въпрос? Ами, може би. Изключително мъдър отговор и сега ще разберем буквално след минути дали това може би в крайна сметка ще стигнем поне по една тема в нашето общество до единност. Ще представим също така в предаването ни книгата «От Олимп до Тибет» на Симеон Идакиев, наш уважаван колега. Малка книга за големите идеи на Даниел Смит, пък ще е следващата ни чисто литературна тема. Отиваме и към квадрат 500, за да ви разкажем за изложбата «Софийски летописи». Там е Александър Гюзелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Една изложба, която на теб ще ти бъде много интересна. История през фотографията. Тодор Славчев е трупал история, снимки, лица, сгради, София. Той е роден през 1900 година, 120 години от рождението му. Нямам търпение малко по-късно, заедно с нашия екип, с теб и с зрителите, да разгледаме изложбата и да я представим. Благодарим, Шани. Преди да започнем разговора с нашите гости, да видим един кратък материал, откъде дойде предложението и общо взето реакциите, които предизвика. Преди дни парламентът прие на първо четене 24 май да се преименува. Предложението на Обединените патриоти е празникът вече да се нарича Ден на българската писменост, просвета и култура, а не както е сега – Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Според депутатите от ВМРО, настоящото име на празника е неточно, тъй като кирилицата е българска, а не славянска азбука. Те са на мнение, че трябва да се върнат българските корени на празника. Решението за преименуване на 24 май предизвика разнопосочни реакции в обществото. Последва и обществено обсъждане, организирано от парламентарната комисия по образованието. Близо 30 учени, историци и учители взеха участие в дискусията. Дългогодишни следователи на писмеността започнаха дискусията с научни аргументи, че назоваването на писмеността само като българска стеснява измеренията на приноса на средновековна България за християнизирането на всички славянски народи и го свива само до кирилицата. А това означава да се отречем от приноса ни за европейската цивилизация заради патриотични залитания. Част от учените посочиха като проблем пропуска на имената на Кирил и Методий в името на празника. Други, че ако празникът приеме названието български, ще се избегне общоевропейския дух. Като цяло преобладаваше мнението, че думата славянски трябва да остане. Българската писменост и славянска култура, и българската азбука и славянската писменост пък са други идеи, които се появиха по време на обсъждането. За сега не е известно кога ще бъде второто четене на промените в Кодекса на труда, в които е залегнала идеята за промяна на името. Да, ще видим кога са обсъжданията на второ четене, но на първо място да благодаря на професор Александър Николов и професор Кирил Топалов, че са тук, за да обсъдим тази изключително важна тема. Вие сте символични или не толкова символични представители на двете крила в обсъжданията по този въпрос. Но наистина 24 май е нещо много свято, много така изконно свързано с България и въобще припознаването ни като българи и започва това разминаване славяно-българи, българо-славяни. Първо към професор Топалов, ще, тъй като вие сте за, по-скоро за да стане българската писменост или старобългарска писменост, в същото време, професоре, защо говорим за българско в, нали, азбуката е създадена в едно време, когато за националности много трудно можем да говорим, т.е. въобще не можем да говорим? Това е един безкраен въпрос, кога и как можем да говорим не за националности, за народи. И, да, но... Малко са различни нещата и термините. Еми тя е отвъд народност на една азбука. И латиницата обхваща доста, доста сериозна част от човечеството. Да, обхваща, но имаме... На латиница пишат и италианци, французи, англичани и много други народи.
И не сега, но и в древността. Да, защо според вас от чисто научна и такава гледна точка? Вижте, защо трябва да се казва българска? Значи, едно нещо, за да го определиш, да му сложиш някакво определение, епитет или както ще те го наречете, трябва да изходиш от неговата същност. Върху какъв език Кирил и Методий създават своята съвършена глаголическа азбука? Още през 19 век всички големи слависти и европейски, и руски признават, че това става върху старобългарските говори в Солун и Солунско. Само тези говори имат онези отличителни черти, които ние намираме в езика, още най-старите паметници, доколкото са запазени. Това са комбинациите жд, щ, р, л, нали, обръщанията, ятовите гласни, ятовата гласна, ер малък, ер голям, носовките. Всички тези особености, само на старобългарските говори тогава, ни дават основание да смятаме и са дали основание на славистите и медиевистите още от 19 век, най-големите имена, да не ги изброявам, те са много и от изток и от запад, да твърдят, че тази азбука е създадена въз основа на български език. На български език те превеждат с помощта на своите ученици и основните литургични текстове, с които заминават за Велико Моравия. И ние днес знаем, нашата медиевистика говори за моравизм и старобългарски език, защото на място там са навлезли някои моравски думи. Следователно, по първи етап на това дело, създаването му, то е българско. По втори етап, спасяването му, то също е българско, защото знаем, че след няколко години, 15, нека да си или 17 от 18 работа там, това дело е разгромено. След смъртта на Методий, те са избити, изгонени, изтезавани, учениците им, така нататък. Къде отиват? България. Един текст от онова време гласи, и то писан не от българин, за България те мечтали, България сънували. И затова идват при княз Борис. Княз Борис и цар Симеон спасяват това дело и се създава могъщата Плисковско-Преславска и Охридската книжовни школи. Тоест, и по втория пункт, спасяването на това дело, то е българско. Защото ако българския княжески и след малко царски двор не беше приел и спасил тази книжнина, днес в енциклопедите щяхме да имаме три реда. Че през 9 век е правен един пореден опит, защото има един друг опит от по-отрано за създаване на азбука някаква на славянски или някакъв друг език. Това дело се спасява от българската държава. Разбира се, в това няма никакъв спор, така, че и българската държава има огромен интерес така, да направи собствено писмено. Така, се забравя или се пренебрегва. И третия етап. От България тази писменост, тези литургични текстове отиват в Сърбия, 10 век отиват в Русия. Това е първото българско влияние в Русия, което нашите медиевисти под съветско влияние продължават да наричат първо, както и второто, южно-български, южно-балкански влияния. Южнославянски влияния. Какво има южнославянското? Питал съм ги на конференции. Те са повечето и мои студенти бивши. В това южнославянско, освен българското, какво има? За Русия става дума. И сръбско ли? Хърватско или македонско или нещо друго? Значи то не трябва да се нарича южнославянско. То е първо и второ българско влияние. Първото през 10 век, когато Русия се покръства с български духовници и български книги, и 15 век, когато началото, когато учениците на Евтимий Цамблък и всичките, да, така, книжовници от времето и от Киприан епохата, отиват в Русия. И първият епископ. Застават начало на Московската и на Киевската църква, тогава, когато Русия е унищожена от варварски азиатски нашествия и за втори път дават основа, дават начало на руска писменост и култура. Освен науката, това нещо го потвърди дори ако щете и руския патриарх, който преди 6-7 години дойде в България на посещение. И той каза 10 пъти, вие два пъти сте ни дали писменост и култура, вие два пъти сте ни дали с книгите на Преславската и Охридската книжовна школа и така нататък. Да, значи, по своето разпространение след това, тя също е българска, защото България дава култура на Сърбия, България дава език и култура на Русия два пъти. Аз в това нямам никакви съмнения, професор Николов. Естествено, че от България, но какво пречи да България да се
така, някак си свържи с славянството. Не, България е първи... Тъй като професор Топалов съвсем правилно каза българските диалекти край сол, но ние може да ги наречем и славянските диалекти. Значи, ние ги наричаме български, защото по-късно в времето населението около солнославянското се е самоидентифицирало като българско, но това не е точно в 9 век. Малко по-късно стават тези неща. Първо. Второ, съществува едно понятие език славянски, който използва славянски, по-точно, който използва чернолизец храбър. Ако погледнем за буквите, ще видим, че той говори навсякъде за славяни основно. И едва накрая казва, че приеви кои си владетели е създадена славянският азбука. Сега аз четох, преди да дойда тук, някаква безумие, че чернолизец храбър бил Храбанус Маурус, нали? Че това бил превод от Храбанус Маурус Храбанус, обаче удобно обърнато да. В това писание. Нали? Еми няма нищо общо. Няма как това нещо да се... Такива неща се тиражират непрекъснато. Нашата фрустрация идва от там, че ние бяхме доста време под опеката на Москва, че Москва неглижираше българският, основната роля на България. И продължава. Значи продължава, защото и позволяваме. Да. На средновековна България за просветата на славянския и не само на славянския свят. Но Свети Кирил и Методий имат общо славянско значение, както тяхната писменост, така и тяхното дело. Факт за това е още разпространението в средновековието. Култ към Кирил и Методий не само в България, но и в останалите славянски страни, включително и тези, които спадат към западната цивилизация, като Чехия, Бохемия тогава, като Полша дори, която много периферно е засегната от самата мисия. Вероятно, може би, дори изобщо не е. Но все пак това е една идея за славянско единство, етнокултурно и лингвистично, която възниква в късния Ренесанс. Съществува това не. Късното средновековие, да го кажа по-точно. Да, пардон. Да, искате да допълните нещо. Не, кажа професор. Тоест, аз смятам, че сегашното заглавие на празника дава най-точно неговата същност. Да, две графични системи обслужват славянските езици, глаголицата, която не е създадена в България, но се разпространява в България, и кирилицата, която е българско творение, но на базата на гръцкото унциално писмо и глаголицата. Тоест, късайки, струва ми се на мен, разбира се, че когато национализираме по този начин празника, ние ще скъсаме първо тази органична връзка между глаголицата и кирилицата и ще се самоизолираме от един процес, който вече тече, защото празника се празнува и в други славянски страни. Между впрочем, в Съветския съюз за първ път се отпразнува 1986 година. Далечната, аз си го спомня много добре това нещо. Ние трябва да внимаваме, като се херметизираме по този начин, да не бъде узурпирано делото на Свети Свети Кирил и Методий от много други желаещи да го направят. Това беше моята теза и в парламента. Сърбия и Русия с удоволствие ще приемат идеята, че ние сме нещо различно от славянския свят и ще ни изтласкат в периферията, ми се струва. Това е възможно да се случи. Професор Топалов, има резон в това, което казва. Вижте, един учен, когато говоря, винаги има резон в ред от неговите аргументи. Въпросът е, че на едни аргументи могат да се противопоставят и други аргументи. Значи, що се отнася до това, че в текстовете на нашите старобългарски писатели често срещаме думата славянски, словянски и така нататък, трябва да си има предвид и нещо друго. Ние нямаме нито един текст старобългарски, отнасящ се до художествена литература, до поезия или нещо друго, който да е останал у нас. Тоест, ние не разполагаме с оригиналите. Цялата тази литература с книгите на Преславската и Охридската книжовна и Евтимиевата по-късно книжовна школа отиват в Русия. Един млад учен, Камен Михайлов, написа тази книга «Български и дробна черта, български образи в рускоязична среда». Той беше лектор по български в Минск и там успял да намери доста текстове от българските текстове, които са останали приблизително в онзи вид, в който са отишли. Защото той доказва с тази книга, че от 16 век нататък в руска среда всички тези български текстове са преписвани с оглед на новите идеологически задачи на Руската империя. Тоест нещо, което Оруел пише в известната си книжка. И те идват до нас вече в един доста по-късен вариант. Дори и за буквите им, че професор Куйо Куев написа една книга
за този текст, в която изследва доста много текстове в руската литература, но в руската, където всичко е прочиствано и което не отговаряло на новите идеи на руската империя, тоест, искате да кажете, че за буквите е фалшифициран в Русия текст? Всички наши текстове са редактирани. Аха, ако не фалшифицирани, то редактирани с допълване. Ето по тази логика би трябвало тогава името на българския княз Борис да изчезне от текста. То стои в края му. След като искаме да махнем изобщо руската с България. Има някои неща, които не могат да се фалшифицират. Всичко може да се фалшифицира. Всичко може, но когато всичко се прави с определена цел и тактика, то се прави до някъде. Нещо, което може и друго, което не може. Първият препис на Описменех, който е известен, от кое време е? От времето на Руската империя, ли, което е създал Петър I, или е по-рано? Ами доста по-късно. Ами от кога е? И е дошло при нас. Не, от кога е? Ма това е без значение от кога. Това е в периода от 16 век нататък. Ма не е така, напротив. Разбира се. Всичко е променено. Същия похват е използван. Как да няма такова нещо, като човека го доказва с тази книга? Вижте, знаете колко хора са писали книги? И доста по-титуловани от Камен Михайлов. Има световна славистика. Не е лошо да погледнем какво пише. Световната славистика отдавна е казала каква е истината за Кирило-Методиевото дело. Кирило-Методиевото дело е свързано само с България. Не, че е свързано само с България. Тогава тя няма да е славистика, ще е българистика. Темата, по която говорим. Не, аз изкривявам. По подобен начин са фалшифицирали, са променяли текстовете и във Византийската империя. И, например, същата традиция във Византийската. Например, кой например, текст? Няма какво да ви давам примери, защото тук говорим примери... по важните неща. Значи, неща аз се пак се занимавам с наука, не с фантазии. Дайте пример. Не са фантазии, съжалявам много. Извинявам се много, но всичко, бих искал да има фактологи. Което е писано и там, що се отнася до България, е най-често променено. Кое е променено? Така че ние говорим... много неща са променени. Така че ние какво говорим за едно отношение на две велики на сили, Русия и Византия, по отношение на България, които са мачкали българската империя, още когато е била горе Великата империя, империя и по-късно, когато е била голямата и силна българска държава. Въпрос на баланс на силите. И ние сме ги мачкали, това, което сме могли. Това, което казвате вие, че евентуалното преименуване на празника ще обезличи тяхното дело, тяхното дело не може да бъде обезличено. Напротив, а опитите за обезличаването му се правят вече няколко века. Напротив, може. Павлов, извинете, че ви прекъсвам, но това, което казва и професор Никол, за да ви, да ви събера малко мненията, той не казва, че ще точно обезличаване е думата, че ще се обезбългари в един световен... Вижте сега, така, точно така, ще ви кажа и следното. Има една параноичност в това, че все някой на нас ни е пренаписал, че някой ни е откраднал. Има има безотговорност. Защото вие знаете, че 19 век, колегата със сигурност знае, един сърбин Дмитрий Тирол написва една книга, с която доказва, че Кирил и Методий са сърби, създали с азбука на сръбски език и оттам се дали на другите. Така, днес нашите братовчеди, македонците твърдят... А Кирил и Методий какви са по народност? Извинете, това не го дискутираме. Делото им е важно. Делото им е важно. Не са създали славянска писменост. Какво са създали? Делото им е важно. Създали са македонците днес също твърдят, че те са македонци, създали са македонска азбука и са дали на... Всичко, нали... Изслушам, аз ви изслушах. Не създавайте така шумофон. Именно в крайна сметка... Шумофон създавате вие, професор Попанов. Сърбите твърдят, че те са сърби, създали азбука на сръбски език. Македонците на македонци. На македонски. Руснаците тази година твърдяха, че Кирил и Методий са разпространили азбуката в Русия. Кога? Един век след смъртта си. Професор Николов, кажете, за да завършим, защото ние до утре така може да говорим един върху друг. Ние ще защитим и винаги сме защитавали, доколкото можем, като има... Този празник, извинете, е създаден в България 1851 година от Найден Геров и продължен от Йоаким Груев, дядо Славейков, като общонароден български празник. Найден Геров е бил руски консул. А то ще го скарате, че бил руски агент. Не, аз казвам само каква функция има. Той има много от възраждането, които са били на руска служба и руски, но наистина общославянската идея върви през 19 век. Точно тогава. Професор Николов, на вас, за да завърши очевидно, няма много лесно да стигнем до единение по този въпрос. Аз за това казах, може би, защото не виждам никакъв смисъл от етнонационализирането на този празник по този начин.
примитивен. Професор Николов, вас не са ли ви питали на конференции международни, вие защо пишете на руската азбука? Защото световната славистика вече мисли, че ние пишем на руска азбука. Аз ходя на конференции, където хората са наясно с това, за какво става въпрос. Всички ходим на такива конференции и ни питат защо пишем на руска азбука. Не са ме питали. Може някой в трамвая да ме попита такова нещо. Благодаря ви, уважаеми професори Николов и Топалов. Наистина разговор е дълъг. Ще го продължим. Това е видно, че няма много лесно да стигнем до някакво единение. Със сигурност ни предстои разговори за това, което се случва по българо-македонските преговори. Аз като виждам, трудно ще стигнем въобще до някаква идея за единение, но разбира се и през научния спор и през обективната истина се ражда. Това, защото България беше загърбила всичките си културни и национални приоритети и се чудеше на кого да угажда. На Съветския съюз, на Югославия, на някого другиго. Стигнахме до там, че днес трябва да браним азбуката тази като българска и делото на Кирил Методий като българско дело. Въпросът е да не изпаднем отново в такова положение. Да, ние сме изпаднали отдавна. Вижте, продължаваме да изпаднем. Уважаеми зрители. Тази вечер от 20 часа в кино Влайкова ще се състои софийската премиера на документалния филм «Танцът на пингвините». Впечатленията си от живота на ледения континент във вид на музика пресъздава музикантът Теодосий Спасов по време на престоя си на Антарктида, като участник в българската експедиция. Идеята за филма е на професор Христо Пимпирев, учен и полярен изследовател, ръководител на всички досегашни 28 български експедиции в Антарктида. Режисьор е Ема Константинова, а оператор Румен Василев. След 13 ноември филма ще може да се гледа в избрани кина. Тази вечер от 19 часа и 30 минути на сцена Апостол Карамитев в Народния театър може да гледате спектакъла «Виновният» по текст на Димитър Димов. В него режисьорът Юрий Дачев поставя актьори и зрители пред въпроса «Ние или времето сме виновният?» и кани всички на едно пътуване към себе си. Пиеса, в която героите често повтарят «Времето беше такова». Произнасят го като обяснение, оправдание и оневиняване. За спектакъла режисьорът споделя. Виновният е пиеса за доверието и лъжите в човешките отношения, за пластовете на миналото, които крие всеки от нас, за това колко двойствени можем да бъдем и към себе си, и към останалите. И когато балонът от заблуди се спука, кой е виновният? Ако сте в Пловдив, тази вечер от 19 часа може да гледате мюзикъла «Евита» от Андрю Лойд Уебър, оригинално режисиран от Харолд Принс. Хореограф е Боряна Сечанова. В него е разказана историята на актрисата и президентча Ева Перон, еднакво силно обичана и мразена от народа на Аржентина. Наричана с много любов и преклонение «Евита», тя е любимка на народа и защитник на правата на жените. Създала и управлявала първата женска политическа партия в Аржентина, женската перонистка партия, тя извършва и интензивна благотворителна дейност. Солисти в мюзикъла «Евита» са Юлия Йорданова, Виктор Ибришимов, Георги Султанов, Марк Фалор и Вера Гергинова. В Култура.бг остава да видите. Софийските летописи на Тодор Славчев. Симеон и Дакиев по пътя от Олимп до Тибет. Идеите, които движат света в малка книга за големите идеи на Даниел Смит. Останете с нас! Изложба на един от изведените майстори на репортажната фотография у нас, Тодор Славчев, е разположена в Националната галерия квадрат 500. Повече за нея ще научим сега от Александра Гюзелева. Шани, наистина ми се струва изключително интересно това, което виждаме. Едва ще дочакам, за да стигна до квадрат 500, края на предаването. Да, Дими, много е интересна изложбата, история, нашата история, софийски летописи, така озаглавена. Много е хубаво, когато има кой да пази паметта, да я съхранява, да разказва и да показва. Точно такава е Яна Озунова, с която след малко ще говоря. Тя е внучка на Тодор Славчев. Тя е събрала целият този архив.
част от който можете да разгледате тук. Ние също ще разгледаме някои от фотографиите. Здравейте! Здравейте! Разкажете в началото за вашия дядо. 120 години от неговото рождение се навършва тази година. Имал е дълъг живот, починал е на 92 години. Минал е през толкова много епохи. Разкажете ни за него. Живота му е бил не само дълъг, но много интензивен и много богат. Пълен с много превратности, приключения. Неговия дух, неговия характер се преплита много силно с фотографското наследство, което ни е оставил. Тоест, не могат да бъдат разделени тези две неща при него. Работил е от началото на 30-те години до 91-а, почти 60 години, постоянно е снимал, изключително активен, много жизнерадостен, пълен с енергия, изключително работоспособен, винаги с по два апарата на врата, както аз го помна, а аз го помна вече като пенсионер, защото ми е дядо. Вие събрахте целият този архив? Да. Аз го събрах, много интересно как се случи. Всъщност аз открих архива след като той почина и аз влязах в фотолабораторията и се оказа, че там има стотици негативи, които бяха навити на руло, които аз започнах да развивам, да преглеждам, да дигитализирам и така постепенно, това са доста години са минали. Нека ще ви прекъсна да съберем... само за мъничко, за да видим конкретно снимките. 24 май, точно за този празник, имаше преди малко дискусия в студиото и тук виждаме това. Чудесно. Коя година е? Ами това е 50 годишнината на Софийския университет, която съвпада, ето тези четири кадъра, съвпада с 24 май 39-та година. Ето ги дечицата, вероятно първолачетата, ето ги ученичките от Френския колеж Свети Йосиф. Това е един празник двоен на университета и на буквите. Много хубави лица с запечатани. Да, те са много весели. Много изразителни. Много весели. Тук ще видим едно изключително тъжна фотография. Тази снимка я включихме непременно, защото е правена една-две години след бомбардировките. Може би 45-46 е правена снимката и се нарича Мъка след бомбардировките. Един човек, който е седнал на развалините, може би отзад е дома му. И тази снимка, тази поза, тя говори повече от разрушенията. Повече, да. Изключително силна фотография. Общо взето целият архив, тъй като аз вече почти съм го обхванала, е огромен не само по обем, но той е и фокусиран много към човек. Общо взето в архива няма толкова много сгради и пейзажи. Предимно има човешки лица, снимани в едър план, снимани в масовка. Но предимно интересите са свързани с човешката съдба и човешките състояния. И историята, защото тук спряхме на бомбардировката. Човека на фона на историята. Да, бомбардировките на отсрещната стена са снимки от Народния съд. Ви искахте за тях да споменете също. Това са цели два филма, от които ние сме подбрали 4-5 кадъра. Много силни. С излизането на подсъдимите от палатата, даже не, това е Софийския университет, това не е съдебната палата дори, и долу има двама от подсъдимите. Как е имал достъп тогава вашия тя? Успяла е, според мен, само за един ден да влезе вътре с някакъв пропуск журналистически и да заснеме първия състав на съда. Много са фотографиите. Всъщност, колко от тях са подредени тук? Колко от тях подбрахте? Това са 120 рамки, заради 120 годишното от рождението, а вътре са към 160 снимки. Като сме се постарали да бъдат пречупени през нашата столица. Искам да отворя скоба и да благодаря на Столична община, която финансира този проект. Фотографската академия Янка Кюрчиева спечели проекта и Столична община, отдел култура, ни подпомогна финансово, за да осъществим това. Да направим тази голяма изложба и да се отпечати каталог към изложбата. Ето, тук го държите в ръцете си. Да, държа го и аз в ръцете си. Да, каталогът е много сполучлив, много е хубав.
Добре, много ви благодаря. Да поканим зрителите да разгледат тези вълнуващи фотографии на Тодор Славчев, 120 години от рождението му и запазени, съхранени, възстановени благодарение на Яна Узумова. Благодаря ви много. Благодаря и аз за вниманието. Дими, към теб. Ето ме и мен, Шани, и благодаря наистина. Благодарим и на госпожа Узумова за направеното, тъй като е изключително важно да опазваме паметта и традициите си. Точно и за такива теми ще си говорим с дълбоко уважавания гост Симеон Идакиев, който е тук, за да представи новата си книга «От Олимп до Тибет». Уважаеми зрители, това е със сигурност четиво, което ще ви достави истинско наслаждение, както и всичко господин Идакиев, което правите в годините. Тук си говорим и аз също нямам абсолютно никакво обяснение защо предаването «Атлас», една от легендите на Българската национална телевизия, не е в ефира. Но ако искате да не си помрачаваме настроението с това, не. Той и книгата е под заглавието е «Вдъхновението Атлас». Именно, това ще я да кажа. Ако когато я разгърне читателя, тя започва така. Това е обяснение в любов, но не към жена, а към една рубрика на БНТ, която се казва «Атлас». Защото истината е, че ако не беше «Атлас», може би и тая книга нямаше да има. Това са няколко десетилетия, в които аз пътувах, събирах информация. Това са... И ние пътувахме с вас, за което сме ви благодарни. Аз пак ще позволя да кажа само още една реплика на тази тема и няма да говорим за нея. Защото Атлас не е мъртъв. Аз го пренесох в Евроком, където имам едночасово предаване, с абсолютно същата тематика, което се радва на, така, на добър успех, на добра популярност. Та така. Реших да я напиша тая книга. Нека само още две думи да кажа. Защото това са неща, за които не съм писал досега. И тя е много разнообразна. Тя започва от Северна Гърция, минава през близките ни съседи Македония, Сърбия, Босна и Херцеговина. Даже отива до Централна Америка, до Хондурас и Гватемала, и Никарагуа, за да минем през Египет и да отидем чак до Тибет. Ние в момента виждаме снимки, които са от вашите посещения. Страхотни. Това е, между другото, това е много интересно, защото това е един храм на единствен... Тук това вече няма нужда от обяснение, всъщност. Не, те си вървят просто като... Да, добре, ще разкажа набързо с няколко думи. Мисълта ми е, че отдавна съм убеден, че това, което ние правим като телевизия, е много важно. Обаче, той излита в ефира, понякога се повтаря, в повечето случаи не. Докато това нещо остава. И то точно хартийния вариант на книгата. Аз, разбира се, имам и електронни книги, но не мога да свикна. Не ми е приятно да ги чета. Друго е да ги хванеш в ръка, да разлистиш, да се върнеш обратно, да ти се мирише на хартия. Не бих казал на печатарско мастило, макар че и това го има. Много обичаме всички голямо да душим новите си книги в библиотеките. И така. И трябва първо да започна с благодарност към издателство Вакон, разбира се, което издава втора книга, втора моя книга, и което е великолепно с поредицата за пътешествия и приключения и много добре оформена. Да, така. Ами, това са наистина, да влезем малко повече в тези пътешествия. Добре, в коя от тия държави? Ами, да знам. Това са 27, да кажем, на зрителите, различни пътешествия, 27 различни истории от най-неочаквани места. Ще почна от най-близките съседи. Много българи профучават през Сърбия по магистралата, без да се отбият никъде. Което е груба грешка. Защото там, например, е комплекса манастири Фрушка гора. Това са 16 манастира с изключително значение въобще за славянството и православието. Това е едно място, което е хубаво да се види. Аз, например, бях изумен от един град Сомбор. Не го бях и чувал. А той се оказа изключително интересен, с много богата история. Да не говорим за стари и нови Бечей. За тая равнина на Войводина, където живеят десетки националности, изключително и българи в Банат. Много, много интересно. Изключително интересно. Така наречените салаши, това са някогашни земеделски стопанства, които сега са едни пунктове най-вече за туризъм, защото от земеделие... Но това, което прави впечатление там, няма педя необработена земя в тази държава, за разлика от нашата. Минавам нататък. Разбира се. Тръгваме Босна на пътешествие. Босна и Херцеговина, която всички знаем какво се случи там, тия ужасяващи събития.
покрай разпадането на Югославия, но това има неща, които не бях чувал и не бях виждал. Например, така наречените бравнара се казват. Това са едни църкви от дърво, които са преносими, които хората си направили някога и са на такива места, че се вижда много далече пътя долу. И когато се зададат турци, те грабват тая църква и разят на друго място. И тя така оцелява. Разбира се, аз имам особена слабост към Босна и покрай Иво Андрич. Понеже сме в такова предаване, аз много го обичам, но когато се озвах в Травник и влязах в къщата му музей, с удивление разбрах, че в този град няма улица на негово име. Еми, много, много често се случва така, да, ако да. Тръгнем на това. Бяхте ли на моста, прословутия? Сега, да. Мостър е друга много така дълбока тема, защото този мост, който е тук някъде, на тази снимка трябва да се върнем специално. Това е Тибет на финала, може би. Връщаме се. Мостър, да. Този мост, не знам дали знаете. Сега, на вие ще си говорим, така ли? Еми, айде на вие, на ти се, всякак ни отива. Този мост е бил разрушен по време на войната, вътрешните междуособици. Какви междуособици? То беше трагедия огромна. Чудовищно как. Той мост е бил разрушен, а той, освен че има дълга и така изключителна история, най-интересно за мен е, че от него в реката скачат от 24 метра дълбочина едни момчета. Като едни се кръстят преди да скочат, другите по мисулмански обичай се молят. И са скачали и по време на войната, докато моста го е имало. Да, сега мести... този мост е възстановен. Да, обаче, целият мостър е като декор на филм. Всичко е твърде ново. Изглежда същото, но не е така. И това мене малко ме потисна. Доста порази бяха направени през годините, не само на Балканите, тъй като времето ни тече неумолимо. Добре. Да стигнем и до Тибет. Да обобщим с Тибет. С удоволствие, да. Тибет място. Имах късмета да отида с този приятел, с който се видях. Това е гледка, която може да се види само там. Това са молитвени знамена. Да, да. Вероятно хиляди или десетки хиляди. Но отидохме с един приятел, Стоян Ставрев, и беше изключително интересно. Ще го разкажа телеграфно, но да. Надявам се любопитно. Отидохме с така наречения Небесен експрес. Да. Това е най-високата железопътна линия в света. А слязахме в Цинхай, за да се аклиматизираме малко на височина около 3000 метра. И въпреки това, когато минахме през най-високия тунел, там пускат кислород във вагоните. Не можеш да отвориш прозорец. Над главата на всеки пътник има едно капаче, на което пише оксиген. И когато мине 3000 метра, пускат кислород. Не се усеща нищо. Но когато слезеш в столицата, в Ласа, и защо си кажеш, бре, то е много високо. 3700-800 метра е. Ето това е моят приятел Стоян. А това, което държи момчето между нас... Ние купихме едно молитвено знаме, написахме на него всеки каквото пожелае и го помолихме да го качи на върха на планината. И сега това знаме се ветрее някъде над манастира. Чакай да се сета името на манастира, че го забравих в момента. Минахме през няколко манастира, защото, но те са още по-високо. 4800, 5200 и усилието наистина е много, много, много голямо. Ами... Та така. Да. Но само с две думи ще кажа, че Тибет вече не е това, което знаем за него. Столицата Ласа вече е един супер модерен град. С естакади, магазини, коли и така нататък. И това е доста разбираемо, защото ето това е храма Джокханг, най-свещеното място в столицата Ласа, къде ние тук сме с молитвени шалове ката и така нататък. Но исках да кажа, че Тибет вече няма да е това, което е бил, защото нито един от младите няма да се върне да отглежда Якове в високата планина, вероятно. Те искат да имат коли, да живеят по друг начин. Страшно много китайци има в Тибет. И... Казват, че вече са повече от самите тибетци. Но тези храмове, Джокханг и останалите, са запазили своето предназначение. Хората се свободно се молят. Свободно упражнява своята религия. Много благодарим на Симеон Дакиев. Както виждате, уважаеми зрители, ние тук с него можем още около 3 часа да си говорим за тези изключителни дестинации, но тях ги има в тази книга, описани в неговия неподражаем и безкрайно интересен стил. Благодарим ви. Още веднъж благодаря за поканата. За нас е винаги чест. Мога ли да напиша нещо и да оставя тази книга тук на предаване? Ами разбира се, ето.
Заповядайте, благодарим от сърце. А през това време нека да се пренесем във Варна, където започна петото издание на Международния флейтов конкурс, организиран от Фондация Европейска музикална академия. Петима участници от цяла Европа забележимо присъствие на млади флейтисти от България. Така започна петият международен флейтов конкурс. Този път конкурсът е закрит, без публика, а тези от участниците, които желаят, могат да се явят онлайн. Хубавото е, че това не се отразява на нивото, твърдят от международното жури. Обичам да идвам тук. Това е конкурс, който всяка година става все по-разпознаваем във Франция определено, но и навсякъде по света. Нивото му расте, тази година намирам участниците много по-подготвени и е удоволствие да ги чуеш, да видиш възходящото развитие на конкурса. На много конкурси съм участвал и мога да кажа, че този във Варна е организиран на възможно най-високо ниво. Такива са впечатленията ми още от миналата година. Работата и пребиваването на журито са максимално удобни. Разстоянията са малки, всичко е идеално разчетено. Въпреки сравнително кратката си история, едва 5 години, конкурсът вече е вписан в официалния календар на Министерството на културата и си спечели име в международните музикални среди. Юбилейното издание имаше амбицията да отбележи много постижения, но безспорно най-голямото сред тях е самият факт, че се провежда в условията на пандемия, когато много музикални събития бяха отменени или отложени. Всички български институции, за да се случи това събитие, много помогнаха. Като започнем от Министерство на здравеопазването, Културното министерство, Външно министерство, Община Варна, всички и то много хора работиха невероятно синхронно, за да се случи това събитие. Не е случайно, че и Съюзът на българските композитори дава свой приз за изпълнение. Част от замисъла на конкурса е да популяризира българската музика и в регламента му е залегнало условието участниците да изпълнят българско произведение. От това издание за напред, задължителната програма ще има не просто българска музика, а такава написана специално за този конкурс. Така след днешния ден из Европа тръгват най-новите произведения на композиторите Милко Коларов и Филип Павлов. Съвременен танцов фламенко спектакъл постави финала на фестивала Черната кутия в Пловдив. В тази трудна година съдържанието на форума за театър и съвременен танц се разпростря в няколко месеца. В синхрон с това последният спектакъл бе с заглавие Непостоянно. Животът, който сме получили в дар, е непостоянен в етапите си и през него се преминава с различна скорост и различна страст, но страстта винаги трябва да присъства и човек трябва да знае, че може да задава посоките на съдбата си. Така представят най-новото си творение артистите от Каминанте с данца от Мадрид. Спектакълът представя преживяванията на трима различни персонажи. Те преминават през различни драматични или жизнерадостни етапи в живота си. Някои са споделени, други са интимни и са изразени в солови епизоди. На финала тримата продължават напред, въпреки всичко. Артистите от Каминанте с данца са се посветили на интерпретации на традиционни испански танци, като в последните години използват стъпки и мотиви от фламенко, за да сътворяват спектакли в стила на съвременния танц. Доскоро залагахме предимно на традицията, но вече разширяваме собствената си артистична култура, а вярвам и тази на публиката. Открихме, че така имаме по-богати възможности да изразим всичко, което искаме да изразим с езика на тялото. Искам да благодаря на фестивала Черната кутия, че в този момент на световна пандемия ни дава тази възможност за изява, защото един артист без сцена е нищо. В 14-то издание на Черната кутия гостуваха с танцови и театрални перформанси, трупи и индивидуални артисти от Италия, Испания, Дания, Холандия, Гърция и България. Фестивалът бе адаптиран към осложнената COVID-ситуация и се реализира не в традиционния си период, 31 май 7 юни, а на ротационен принцип от пролетта до есента. Главни партньори на събитието са Община Пловдив, Министерството на културата, Италианския културен институт и Институт Сервантес. Тези изначално безпросветни времена винаги е радостно, когато излизат книги като тази, малка книга за големите идеи от Над Даниел Смит,
Тъй като това е, аз така поне си го наричам, един реверанс към енциклопедизма, естествено към днешното поколение. Това не е Бълшая съветска енциклопедия, както всички виждаме, но е подходящо за хората, които са израснали с Twitter и други интернет форми на обезличаване. Добре дошли, как казвам, на нашите уважаеми гости. Как сте на първо място? Здравей, чудесно. Разкажете ни повече за тази книга, как стигна до вас и по какъв начин. Нали, тя много интересно, в крайна сметка, разбира се, както вие, като то не е за четене, то е наистина образователен. Да, Христо Блажев, уважаеми зрители, Темса Рабаджиева, забравих да ви представя, за което се няма. Драмата е много проста. Всички нямаме място вкъщи. Книгите са страшно много, темите, с които да куват ланци, искаме да пълним. Няма място. Или да си купят по-големи апартаменти. Това също е вариант. Това е за това падна френската монархия заради такива изказвания. Да, пасти, айде. Да. И наистина да имаш такава книга вкъщи, тя заема много малко място. Наистина е някакъв смисъл малка. Малка книга, но някакси за мен много е важно да имаш такъв тип книги, които не е нужно непрекъснато да търсиш инфо... От проклетия Google. Онлайн, да, тъй като там не е сигурно какво точно ще учиш. Wiki-то дори, което е така базисно място, там може да пише всичко. И понякога пише. Аз такива грешки съм улавял и аз вече не чета тези дяволски неща. Дяволски важно е наистина да имаме някакви книги, които могат да ни помогнат бързо да научим нещо важно. А най-вече тази книга, аз съм го написал на предната корица даже, тя е всичко, което не може да не. Което не може да не знаете. Да. So, в нашия ни е много модно да не си наясно, но пък да имаш много, много силно мнение. Също така и пък другото темс е, че много хора пък са убедени, че знаят всичко. Така, прочитайки едно изречение, примерно от Война и мир, те могат да го разказват в детайли, което е също един признак на умствен дефицит, така да го нарека. Вие го казахте, не бях аз. Наистина малко книга за големите идеи е много основно и базисно четиво. Да кажем, че тези, които са разгръщали големите енциклопедии, които споменахте в началото, най-вероятно няма да открият почти нищо ново в нея. Макар, че наистина, както коментирахме извън ефир, нали, има някои глави, които са непознати за нас. Бълшая съветска енциклопедия няма за кибернетиката. Няма за кибернетиката, няма за евтаназията. Да. За евтаназията има. Има се ли? Да, евтаназията си е отдавнашна тема. Да. Така че, наистина са засегнати идеите от почти всички сфери. Сега на мен, примерно, ми липсваше сфера архитектура, като говорим за изкуство, кино. Но това може би е нормално. Даниел Смит наистина се опитал да събере 150-те най-популярни идеи, които до известна степен са предупредили зараждането на другите идеи. Хубаво е да споменем, че в тази книга не се съдържат само положителни идеи. С уважаемия Христо Блажев коментирахме, че в секция политика, например, можем да открием глава фашизъм, което със сигурност не превръща тази книга в нещо... Мен ще ми интересно какво Даниел Смит има предвид под фашизъм. Под фашизъм, са объркани понятията фашизъм, нацизъм. Но може би е хубаво да имаме точно едни такива кратки справки, какво точно е нещо, защото, както ти самия спомена малко по-рано, много често ние смятаме, че знаем нещо и от едно изречение можем да направим, да извадим цяла концепция. Или да си мислим, че дадена идея е наша, пък това не е точно така. Така че книгата наистина е полезна от тази гледна точка. На мен лично ми беше най-интересна частта с изкуството, например, но подчертавам, че без за хора, които се занимават с това, няма да намерят чак толкова много нови неща. Сфера архитектура и музика. Христо все пак е отговорен редактор на книгата. Той казва, че има малко архитектура, но не беше засегнато толкова много. Мъничко беше. Науката е много по-важно нещо. Ето, трябва повече място. Много мога да споря по този. Променя света директно.
Да. Няма да ни стигнат 10 минути за този спор, наука или изкуство. Важното е, че те не се взаимоизключват и си помагат едно на друго, в крайна сметка. Се, това са всичко са някакви шаради. Много от наша е страна. Полезна тази книга, като примерно с някой се караш, снимаш страницата и му я пращаш. Виж. Може направо да го удари с книгата по главата. Повече ще фане дикиш. Лекичка е, лекичка е. Ще направим. Ще им дам благодарност нещо. Там има е по-сериозно. Други големи солидни книги, които ще добре, тя със сигурност има и някаква, според вашето така, посока на мислене, някаква възрастова категория, която най-добре ще бъде обслужена от тази книга. Или? Това, което казваш, е под въпрос. Добре. Защото ние все пак живеем във времето на Twitter, на Instagram и на всякакви видове социални медии и виждаме, че е много лесно да се разпространяват така наречените фейк нюс или фалшиви новини. Така че аз не бих посочила възрастова граница за тази книга. Най-малкото, защото има много хора, които на немски ние ги наричахме фахидиотен, да. Т.е. хора, които се занимават само с това, което работят или изучават и дълбат само в тази си ниша. Поне скъпаци, не знаят, казано на български. Да, да, специалисти. Експерти дори. Но пък няма тази богата обща култура, която може би образованието се опитва да даде, къде е успешно, къде е неуспешно. Така че малка книга за големите идеи, според мен е книга за читатели всякаква възраст. Защото наистина има хора, които не знаят тези неща, нека си го кажем направо, не знаят тези неща, които Даниел Смит успява много удачно все пак да побере в една страница. Това, че можем да имаме всичко всеки миг, като инфо, всъщност е нещо лошо. Давайки се в наистина това, няма кой да систематизира този поток от информация. Което наистина да ти даде фокус. Книгите все още няколко века вече минаха, си остават правилния метод, с който да получиш истина. Онлайн, крайно малко вероятно. Да, и какво правим, уважаеми гости, въобще с идеята за общата култура като базисна ценност на човечеството? Защото, да, това наистина би било помощник на един човек, който е така изгубен в своите интереси или без интереси по-скоро. Но обща култура как ще върнем на масите? Губим я. Не го виждам. Ох, това е много песимистично от ваша страна. Аз пък смятам, че ето с такива книги, които изглеждат и добре, все пак нека говорим и за външния вид на поднасянето на информация, има значение, особено при хора, които нямат толкова богата обща култура. Аз мисля, че точно с такива издания и с правилното послание към хората, тази обща култура би могла да се върне. Естествено, тя няма да е на нивото на вас, господин Стоянович, или на вас, господин Блажев. Нали? Не можем да очакваме на да вас, е такава. Обаче, в крайна сметка, все пак е хубаво да има някаква основа. И точно такива книги биха я дали. Задоволителна основа, да я кажем. Точно така. Благодарим ви, че бяхте наши гости. Малка книга за големите идеи вече е в продажба и може да бъде взета от всеки, който иска да разшири общата си култура, а е важно да се разширява общата култура. Благодаря ви, че бяхте наши гости, а пък нашето предаване завършва точно по този начин. Бъдете с нас утре, започваме в 11, гледайте новините на БНТ.